Здравейте, приятели! Радвам се да ви видя отново. Добре дошли в канала ми. И едно на здраве. Днеска удъртявам. Ако се чудите на колко ставам, трябва да знаете отговора на въпроса за вселената, живота и всичко останало спрямо от Дъглас Адамс. От пътеводителя на галактическия стопаджия. Или, както моя колега казва, щатското ми пълнолетие навърши пълнолетие. Ево дъртяваме. Трябва да съм забравил, утре критична маса, който гледа епизода веднага след като го пусна, да си спомни, че утре е последния петък от месеца и правим критична маса. Този път го правим заедно с Офенхаген. Една така по-лежерна разходка из центъра на София. Да се видим, да си поговорим и накрая да пием по биричка или количка или чайче. Бях се настроил днеска влога да е мокър, дъждовен, тъй като дъждовният период се опитва да приключи, но не съвсем. И доста пъти ме заварва да карам в дъжд, неочаквано, необлечен. Вчера точно прочетох коментар, че хора искат да ме видят да карам в дъжд, че скоро не съм пускал такова видео. Размина ми се дъжда днеска, по прогноза поне. Да, имаше няколко хубави дни за каране и после пак почна да вали. Но хората почнаха да излизат. Тъй като се бях подготвил за дъжд и мислих да говоря за каране в дъжда, какво можем да направим, как да се подготвим, как да се пазим, и не съм си подготвил много друга тема. Затова реших, и без това ми е отдавна на акъл, да отговарям на въпроси. Така че всеки, който ми напише коментар с въпрос към мене, независимо дали е за колоезденето, нещо лично, нещо странично, в последващо видео ще отговарям на всички тези въпроси. Това ми е плана. Отдавна мислих да го направя и се не стига време за това нещо. Пък естествено в коментара може да кажете едно на здраве и да пиете една бира за мене. Ей там кой каквото пие. Каквото му е приятно. По-различен маршрут, по-лежерно каране. Ще се опитам да не се нервирам на идиоти. Макар че е трудно, особено последни дни. Доста се навъртат и пак почнах да се карам с хората. С нови ръкавици съм. Жената тук що ми ги подари за рождения ден. Да са в тон с колелото, оранжево и синьо. Мерси. Напоследък нещо съм доста зает. И заставам с видеята, но подготвям доста неща. За 1 юли трябваше да пусна компилацията за второто 3-месече на годината. Ще закъснея, че тези компилации отнемат много време за правене. Също така подготвим следващия велоподкаст, като още не съм се оговорил кой да ми е точно събеседника. Най-вероятно за следващия подкаст ще бъде Оги от Софенхаген. С него да си поговорим. За следващия или като резервен вариант Радости Петя от Велоеволюция да си поговорим за велосипедния план на България и какво се случва с него, защо и как. Също така подготвям за велосипедните пътеки едно видео. То също доста бавно става. И там има доста интерпретации. Ах!
червен. Браво. Браво, Иво. Гледай назад. Не, това не е червено, това е тъмно жълто или дълго жълто. Абсолютно нарушение си това. Е, вчера също така попаднах на няколко хубави коментара от една и съща дама. Все още не съм говорил на всичките. Но единия свършваше много, много така хубаво. Не може просто само няколко човека да си правят труда, да правят нещо и всички други да чакат на готово. Много по-ефективно би било поне всеки да направи маничко. За съжаление, малко хора мислят по този начин и съвсем за съжаление още по-малко биха направили нещо. И аз лично съм се опитвал да провокирам хора да ми помагат. Много малко от тях се отзовават. Съответно и дългите години в велоеволюция това ми е показало. Записват се някаква част доброволци, но много малко от тях после се включват в каквато и да е помощ. Но пък всеки може да помага, независимо какво може, не може, какво има, няма. Абсолютно всеки може да помага с нещо, дори най-малкото само да коментира, споделя важни новини, активности, независимо дали е за велосипедния транспорт или някаква друга кауза, всеки може да си намери кауза и да възбуди гражданското общество сам за себе си. И най-вероятно за неговите приятели и роднини, тъй като много хора са на мнение, че държавата ни е длъжна или общината ни е длъжна, не осъзнавайки, че ние сме държавата, ние правим тази държава. Не 240 или 520, които са най-отгоре. Кия, Кия, не ти е мястото тук, Кия. Съвсем не ти е тук мястото. Да, обикаля се от по-долната пряка. Е, натам. Извинявам се. Deutschland. Или те са Д. Това да е Денмарк. Както е. Та винаги може да помогнете с нещо, да влезете в разни Facebook групи, които се занимават с помощ, с благотворителност, с подобни неща. Може да споделяте проактивно важни новини, видеа, насърчаващи хората да правят нещо или да не правят нещо. В зависимост от това какви са ви интересите, със сигурност може да намерите какво нещо полезно да правите. Естествено, в огромен процент от случаите про боно и не очаквайте да вземете лев, а даже по-скоро обратното, да се вътрите и време и пари, така се каже, за една благородна кауза. А на всичкото отгоре, най-вероятно и обществото няма да е благодарно за това ви усилие и по-скоро обратното. Така че, като цяло е доста неблагодарна работа. Това да работи за обществени каузи. Е, да, спри. Перфектно. Е, така трамвайте ви отнасят. Не отпомням пак за въпроси към мен от всякакво естество, на които мога да ви дам отговор. Ще дам отдолу в коментарите. Също така и напомням, че ако някой ми прати видео, ще го включа в мои бъдещи видеа. Оставил съм имейл в описанието на всяко едно видео. На здраве от мене и до следващия път.
И забравих да кажа, който други ден на Витоша 100, успех и безаварийно. Чао, чао. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right.